Изминаха 147 дни от потопа и единствените оцелели животни са тези, които бяха поканени на кораба. За някои от тях не е никак лесно. Какво е това? Същото като вчера. Това? Изгорена тава с онова. Това е всичката храна, която имаме. Храната трябва да стигне за много, много време. Дей, къде са децата? Земя, Пени! Ти си буден. Добре. Ти си гнездиянец. Не съм виждал друг гнездиянец. Направих колония, за да пазя гнездианците от злите зверове. Вече е различно. На кораба има съюз. Корабът, той е акустиран. Оле-ле, започваме. Да им помогне? А какво ще ядат, когато храната свърши? Скали? Не, не скали. Вас! Искате сами да влезем в устите на месоядните ви приятели? Ако времето на кораба ни е научило на нещо, то е... То е никога да не гаделичкаш хипопотам. Не, Дей. Научи ни, че е възможно. Ние, животните, да намерим начин да живеем заедно. Забавно. Ой, къде изчезна Ной? Две, приключението продължава. Ей, хора! Какво пропуснах? Скоро в кината от Профилмс.